Здравейте, аз съм Габи и днес ще ви запозна с Владимир Кръстев, директор в издателство Просвета, един от създателите на първите електронни учебници в България. Горд съпруг и баща на две прекрасни деца, а днес ще бъде в ролята на собственик на тези прекрасни автомобили. Коя подред Шкода е това, Влади? Ами, тази е шестата поред Шкода. Шеста поредна Шкода. Тъй като си карал доста различни поколения Шкода, какво е усещането от стара към нова Шкода? Какво изпитваш? Каква разлика се усеща? Да, наистина започнах от Octavia 2, след това Octavia 3, в момента имаме и Шкода Фабия, Шкода Карок, сега двата Суперба, но това, което ме кара да избирам отново и отново, това, което виждам, че се запазва, е тази сигурност, която аз имам, защото наистина от първата ми до последната ми към момента Шкода, защото най-вероятно тя няма да е последната, всички тези коли са супер надежни, супер стабилни. За мен, колкото и така да звучи като клише, колите, моите Шкоди са като най-добрият ти приятел. Обаждаш му се и му казваш: тръгваме от София за Варна, и той не те пита защо, ама как, а просто казва: добре, тръгваме. Интересно ми е тези два автомобила да ги караш едновременно. Предполагам, няма как да ги караш едновременно. Да, така е. Всъщност, синия Суперб е първия ми Суперб в общи линии, който в момента кара баща ми. Защото наистина за нас, не знам, така се получи, че за моето семейство тези коли станаха нещо като наистина част от семейството. Жена ми кара Шкода Фабия. Баща ми кара този синия прекрасен Суперб, а пък аз, както казах, съм човек по технологиите, много обичам всички тези нови модерни неща и в момента съм с плагин хибрида. Малко повече да ни разкажеш за теб. Това, от което съм най-щастлив, е, че имам прекрасна съпруга и две прекрасни деца. Също така се гордея с това, което сме постигнали в работата, защото заедно с съпругата ми работим в издателство Просвета и имах честта през 2012 година да съм един от първите хора в екипа на Просвета, които създадохме в България първите електронни учебници за всички деца. А иначе в личен план всичкото си свободно време се опитвам в последно време да го давам на малкото бебе, на кака му, на съпругата ми, на това да прекарваме повече време заедно, защото хобитата ми са много: фотография, музика, какво ли не, но в последно време разбирам, че нямам достатъчно време, което да мога да си почина хубаво. Как е на път с две деца? Багажното пространство стига ли ти? На път с две деца трябва да имаш, всеки мъж, и вярвам, че повечето от нас го имат, умение да си играл като малък Тетрис. В общи линии трябва да подредиш в багажника всички неща точно така, че да можеш да вземеш половината или повече от половината къща, защото майките така искат. Всъщност, щедрото багажно пространство е доста предпочитано от нашите клиенти, тъй като за семейства с едно или две дечица багажа просто е неизменна част. А ако можеше да избираш, примерно, една Шкода за цял живот, кой модел ще е тя? Суперб. Няма. Това е. Защо? Това е Шкодата. Преди време една от Шкодите ми беше Шкода Карок. Тогава баща ми каза: вземи си Суперб, това е колата. И аз му казах: искам да взема друга, искам да взема SUV, друг тип автомобил. Няма друга към момента, поне в гамата на Шкода, която за мен да ми пасва толкова добре. Това е страхотна кола. А знаеш ли кой е нашият първи плагин хибрид модел в Шкода? Знам, да. 2019 година даже го гледах. Шкода Суперб хибрид. Това, което ме спря тогава, беше, че към онзи момент, 2019, колата можеше да измине много по-малко километри само на ток. В момента новия ми Суперб отново е хибрид и съм супер доволен, защото с едно зареждане на батерията градско минавам между 80 и 100 км, което за мен е напълно достатъчно. Всъщност, това, което ме накара да си взема плагин хибрид,
беше именно това, новата технология, това, че той работи достатъчно много километри само на електричество и както в деня, в който се прибрах с новата си кола, една съседка се пошегува, друго си е бензиностанцията да ти е в двора. И определено е така, прибирам се, включвам кабела и буквално за няколко часа и най-важното за сумата от 3-4 лева, аз зареждам колата догоре. Ако сега ти предложа да се качим в този ICT Superb плъгин хибрид, ще се съгласиш ли? Тръгваме. Влади, разкажи ми сега как протича един твой типичен ден с помощта на Шкода. Моят типичен ден започва, когато бебето реши. Обикновено е около 6-6:30 сутринта. За щастие, в последно време е малко по-късно и ни дава малко повече време да поспим. След това карам каката на училище, пък аз отивам по задачи в работа. Срещи, различни, някои от тях в офиса. Много често ми се налага да имам и срещи извън офиса и съответно Superb е супер в това отношение. Влади, сега е време за нашия Шкода Блиц. Надявам се си добре подготвен, защото не искам да мислиш много. Като ти задавам въпросите, все пак има 6 Шкоди, трябва да си наясно с нашата история. Така, започваме с първи въпрос. В коя държава е основана на нашата марка Шкода? Това е лесен въпрос. Шкода е основана в Чехия, в Млада Болеслав. Чудесно, верен отговор. Сега за този верен отговор ще ти давам по една награда. Така най-обичам. Давам ти тази прекрасна пътна чанта. Супер. Жена ми със сигурност ще има скоро да напълни. Ами аз мисля, че с тези две деца може би ще ви е малка. На първи въпрос отговори успешно. Сега идва ред на втория. Кой е нашия най-продаван автомобил? Иска ми се да е Superb, защото това е колата, която карам, но също с верния отговор много добре знам, че е Octavia. Точно така, Шкода Octavia. Навсякъде. Където да погледнеш, ето виж, тук има една Octavia. Да. Добре. И за този отговор получаваш още една награда, именно нашата Шкода тениска на Моторспорт. Супер. Как се нарича нашият първи SUV модел? Първият SUV модел на марката Шкода е с едно страховито име. Чувала ли си за чудовището от Лох Нес? Чувала съм. Не е така. Не се казва така. Първият модел на Шкода се казва Yeti. Yeti. Първият SUV модел на Шкода се казва Yeti. Даже доста го бях харесал и по едно време бях готов да си го взема. За този верен отговор ти давам тази сладка, малка, компактна чантичка. Още сега ще сложа телефона в нея. Влади, кой е нашият първи изцяло електрически SUV? Това е лесно. Трябваше да някой по-сложен въпрос. Чакай, имаме още един. Това го знае всяко клапе. Първият електрически автомобил, който Шкода представи, се казва Еняк. Точно и така, е много як. И е много як. И аз съм съгласна. За този верен отговор получаваш ето този термос на Шкода. Можеш да си правиш чайче с него. Супер, и ми отива на тениската. И ти отива на тениската, между другото, в тон си. Влади, минаваме към последния въпрос. Как се казва технологията на Шкода за адаптивните LED фарове? Казват се Matrix LED, матрични LED светлини, които се адаптират на база на насрещния трафик, на база на пътни знаци, на база на околната среда около нас. И е страхотно, защото на практика можеш да караш на дълги светлини и когато колата засече срещу теб насрещен трафик, изключва само сектор точно там, където е колата срещу теб и е много готино да виждаш как ти си караш и всичко е бяло, светло и прекрасно и само няколко зони са изключени, така че да не заслепяват водача срещу теб. За този верен отговор ще ти подаря най-големия подарък, предполагам. Спрей за почистване. Мога даже да ти демонстрирам. Изважда се. То е покрито с гъбичка. Пръскаме два пъти, забърсваме и всички отпечатъци изчезват. Имаме чисто нов екран. Имаме чисто нов екран, точно така.
Влади, след всичко, което преминахме, истории, въпроси, пътешествия, как би убедил някого да си купи Шкода? Ами, да ти кажа, имам явно някаква рецепта, защото много хора от моите приятели вече са с Шкоди, но знаеш ли кое им казвам първо, като някой ме попита защо Шкода? Питам ги, ти виждал ли си багажник на Октавия или на Супър? Обикновено не са виждали. И аз веднага отивам и им отварям багажник. Няма такъв багажник. От друга страна, колата е част от страхотна група, която ти дава сигурност, че всъщност има традиции, има иновации, има сигурност в производството и няма какво да се притесняваш. Отделно от това, комфорта, който ти дава една Шкода, когато се возиш с нея, е несравним. И в комбинация с това, че всъщност никога до сега Шкодата не ме е предала, не ме е оставила на път, винаги е била надеждна, сигурна, комфортна. Вече дори никой вкъщи не ме пита как е колата, трябва ли да я караш на сервис или нещо такова. Така че с две ръце препоръчвам и наистина много мои приятели, за щастие мое, а и вече за тяхно щастие, карат Шкоди. И може би, ако се замисля, в началото, когато си купих първата Шкода, не бях честно казано така убеден. Но сега, ако ме питаш какво да си купя, винаги ще кажа Шкода и, както по-рано днес ти казах, ако трябва да избера една, това е Шкода Супър. Благодаря много за прекрасното изживяване, Влади. И аз ти благодаря, Габи. Приятели, надяваме се, че това, което видяхме, ви е убедило, че всяка Шкода има своята история. Ако и вие имате такава, споделете я. Моите истории с Шкода не свършват, когато стигна в крайната дестинация. Те започват с всяко ново пътуване. Шкода.